15 февруари 2024 година, турската баня в Радомир. Ще ви покажа нейното състояние. Тя не работи от повече от 50 години. Ще се въздържам от коментари и обвинения защо е в такова състояние. На новото управление на Радомир се пада тежката задача да вземе решение. Какво точно може да се направи с тази постройка? Влизаме в така нареченото женско отделение. В момента си е обществена тоалетна. Мъжко отделение, доколкото знам. Има една интересна мистерия с тази баня. Според много хора, тя се е захранвала в миналото с минерална вода. Нещо, за което ние нямаме истински и точни източници. Ако някой знае нещо по този въпрос, но да е надежно, може да сподели. Тъй като няма тук информация за наличие на минерална вода. Предверие някакво. Този свод е много интересен. Тук май пропуснах едно помещение. Това помещение. Не знам как се влиза в него. Отвън фасади. Това дърво е поникнало върху банята. Ами това е.